някакъв начин да спести разход, който е предвиден с увеличаване на заплати, социални плащания. 18 милиарда дупка, възможно ли е да има? И в същия момент финансовия министър да обявява напред-назад 3% дефицит, за да успеем да спазим един от критериите за членство в еврото. Възможно ли е да не се да замръзнат пенсиите, например, да се съкращават чиновници, да се вдигне данък добавена стойност? Ми дайте ги спестим тия 18 милиарда, да влезем в еврото един път и няма да има нужда пестим повече да гоним дефицити. А защо за еврозоната ти трябва да имаш малък дефицит при положение, че бюджетният дефицит е най-добрият икономически двигател? Повече въпроси, които тия 18 милиарда пораждат. Ще ги коментираме с гостите в нашото студио. Добро утро на финансиста Владимир Сирикаров. Здравейте. Любомир Дацов също е в нашото студио. Той е член на Фискалния съвет. В студиото е и икономиста Георги Вълджев. Най-напред кажете вие какво чухте от това, което се каза онзи ден на пресконференцията в Министерството на финанси за тази разлика между приходи и разходи, 12 милиарда назад с приходите, плюс 6 милиарда, които и сега ни липсват, общо 18. Възможно ли е при това положение наистина да имаме бюджет с дефицит от 3%? Не е възможно, Мира Иванова, да имаме бюджет с дефицит от 3%. Това мога ти го каже Пресли пред компютъра си. Но въпросът е документално да имаме 3% дефицит, за да влезем в еврозоната. Никой няма 3% дефицит. Нека да бъдем обективни. Света харчи много повече пари, отколкото прави. Така че да можем и да гледаме и към еврозоната, нали? Това е голямата цел. Топ. Възможности има много. Въпросът е, че наистина 3% дефицит, който между другото не е малък дефицит. Ние още преди 2 години коментирахме в това студио, че този таргет от 3% е доста сериозен като дефицит и че тогава, когато имаме икономически растеж, по-скоро трябва да имаме буфери и поне бюджета да е балансиран. Но както и да е, наистина това, което излиза като разчети от Министерство на финансите, показва, че за такъв голям бюджет от над 10%, такъв голям дефицит от над 10% може да си позволят само американците да имат, защото те си дължат пари в техната валута. Следващата година ще е изключително трудно да се постигнат тези 3%. А няма мерки, казва финансовия министър. Ако няма мерки, дефицит отива някъде около 8%. Въпросът е какви трябва да бъдат мерките? Ами, според мен мерките трябва да са свързани с разходната част. Разбира се, по приходната част има много коментари. Международните институции натискат България все повече за увеличаване на данъци, за пречупване. Не бива да се увеличават данъците. Малко казвате. Ами, къде? Със сигурност данъка в България не трябва да се пипа още 10-15 години. За съжаление, най-напред ще се пипне капиталовата програма. Ще се редуцира. Ремонти, поддръжка за общините. Да, ще се редуцират, ще се отлагат. Примерно инвестиционната програма, свързана с общините, разплащанията на която ще започне именно 25-та година. Отговора не отговора на въпроса. Сигурно ще има редукция. Ако трябва да се оправя път, няма да се оправя. Ако трябва да се сменят тръби, няма да се сменят. Ами ще има забавяния, ще има приоритизиране. Но със сигурност разходите по линия на издръжка, на заплати, за съжаление по линия и на рязкото увеличаване на пенсиите също би трябвало да има. Те са много високи. Тия увеличения. Някаква редукция, защото виждаме, че ножицата между приходите и разходите се отваря, а това по принцип. Между другото, по принцип, това нещо в България винаги съм се чудил защо не се прави. Сигурен съм, че има 1001 причини, поради които не се прави. Обаче, защо при положение, че имаме валутен борд, просто не увеличим разходите брутално, за да предизвикаме една инфлация, която да наваксаме и валутния борд да направи неусетна, защото сме вързани към еврото така или иначе. Буквално, винаги съм смятал, че има някакъв начин валутния борд да се използва като инструмент за ужасяващ икономически ръст, който по принцип е невъзможен заради това, че валутата ти се обезценява, но валутата ти е вързана към друга валута, която е много, много, много по-силна от твоята валута. Следователно, твоята валута не е в състояние да я повлияе по някакъв начин извън маргиналното. Според някои икономисти това не е толкова голям проблем, но със сигурност за една малка и отворена икономика това би създало много сериозни деструктивни фактори. Имаш ли царско правило там? Ами, въпрос на разчети, въпрос на политика. В крайна сметка реформи трябва да се предприемат и още преди 2 години, когато се виждаше, че тази ножица ще се разтвори, когато се алармираше, че ще има много сериозни проблеми в бъдеще, видяхме, че политиците въобще не взимаха това под внимание. Ако се посегне на ръст на пенсиите и се каже, че това е за да влезем в еврозоната, представете си какво ще се получи.
едното изречение и другото изречение, едно до друго сложение. Допускате ли го, господин Дацов, да се стига наистина до замразяване на заплати в обществения сектор? Щото няма кой да го направи шиши или боко. А аз продължавам да твърда, оставете Асенката да си свърши работата, смисъл, защото... И сега с хората ще кажат, ей, брат, нема, то това Асенката го направи, това дефицит. Чакаме, че те доста бързо растат, даже изпреварват в частния, да се стигне до това с по-малко да се увеличават пенсиите. Вижте, ситуацията само показва краха на хората, които последните 3 години се опитваха да говорят, включително и вашето студио, как няма никакъв проблем с тази политика, която... Тапако Ханс, естествено, че има проблема, ако я оставим на половина. 100 пъти казах, дайте да видим след един мандат какво ще стане. Те налагат на високи бюджетни дефицити, изпреварващ ръст на доходите и... Това е много могъщ инструмент за икономически ръст и икономиката расте заради това. Проблемът е, че нямаме последователност в финансовата политика. Тези алибали, които... Всеки икономист, който... Купувал ли съм Виктори Бяло за 260 лева? Не, но съм си купувал шоколадово яйце за 1000. Аз тогава бех много малък да пуша цигари, обаче майка ми ми разказва, че аз съм се научил 3-4 годишен да смятам в хиляди. За колко лева? Същото, да, мама ми разправя. Малко мисли сериозно, дори да не е специалист в определена област. Тоест, чакай сега, деноминацията беше 99-та година. Нали така, деноминацията беше 99-та. Ти си бил, да, купувал си си, Виктори. Купувал си си. Ти смял на тях. А сега, включително хората, според мен, трябва да си понесат наказанието. Защото, за да балансираш нещата, или ще трябва да вдигнеш данъците, или ще трябва да урежеш част от услугите, които предоставя правителството. Тоест, неизбежно е. Или се дигат данъците, ами вижте, или към момента, за да бъде постигнат някакъв максимален дефицит от 3% за тази година, правителството не трябва да похарчи приблизително около 2 милиарда, 2 милиарда и половина от капиталовата програма. Тоест, като сложите тенденцията за увеличението на заплатите, пенсиите, сколко са се увеличили, почти не остава нищо за останалите пера. И единственият начин, за да се влезе, да не се прехвърли тези близо 6 милиарда, които са около 3% дефицит, е да отрежеш капиталовата програма. Тоест от близо... Добре, а какво пречи се дигна ДДС-то за 6 месеца? Помня как падна Жан Виденов после кулите 2001. Кулите и аз ги помня вече много добре. Жан Виденов не го помня, но ясно си спомням, когато убих Андрей Луканов. Много ясно си спомням, когато убих Андрей Луканов. Всички говореха. Ходех тогава на забавачка по-английски. Трябва да е било края на 96-та или началото на 97-та. Не знам кога убиват Андрей Луканов, но ходех на забавачка. Брат ми се беше родил. И лелките в градината, в забавачката говореха за Андрей Луканов, като се прибрах вкъщи, говореха всички за Андрей Луканов. И си спомням осъзнаването на това, че Андрей Луканов е име на човек. В смисъл, беше процес, аз съм бил на 4 годинки тогава, беше процес на това да осъзная, че Андрей Луканов е име. Защото никой не бях чувал името Андрей. Или Луканов. 9 милиарда и нещо, тя да бъде около 7. Нови дългове или това вече... Това са, съвсем опасно. Това е следствие. Значи има ли дефицит, има и нови дългове. За следващата година, това, което този бум на разходите е следствие на политиката, която беше приета през предходните години. Значи започваме минимална работна заплата, която изглежда на синдикатите много добре, че е вързана към средата. На учителите 125%, също изглежда безкрайно ексайтед всички, които говорят в тази област. Военните ще увеличат заплатите близо 30% от началото на годината и полицаите. Може би Бойко е прав, че при него щяхме вече да сме с евро, защото той пенсии не вдига. Е да, така е. Това са белезите на... Аз не го помня световното 94-та. Учително. На никакой вече не обръща внимание, като му говорят глупостите, че трябва да се увеличат военните разходи не вече на 2%, както беше, ами вече се слага нова цел от 2,5%, да ги питаш точно защо и каква е ефективността от тези разходи. И изобщо, нали, хубаво, че ни казват как се променя обстановката, ама само когато на едно разузнавателно ведомо
ведомство от НАТО. Разходите са му по-големи, отколкото целият военен бюджет на Русия. Нали, трудно могат да ни убедат военните, но трябва да се разсъждава на тази тема. Добре, когато казвате за данъците, да се вдигат данъците, кои данъци да 90-то. Се вдигат? Там какво можем? Вижте... Значи, ДОО-то не трябва да се дига въобще. Никога. ДОО-то да си седи. Според мен е доста, грешен, доста е грешен въпрос. Значи, първо трябва цялата тази политика да има сериозно правителство. И е хубаво, точно поне сме в предизборна. Кое правителство ще спре нарастването на пенсиите, ами, което идея ли ще бъде принудено ли вече? Значи, то първо ще бъде принудено, защото пенсиите за следващата година, ако гледам разчетите на Министерството на финансите, естествено гадая, но това, което гледам и съответно си прави изчисленията, най-малкото нарастване ще бъде на пенсиите. Никой не може да обясни как може за следващата година при 7-8% номинално нарастване на брутния вътрешен продукт, средното увеличение на разходите да бъде между 16-17%. Разходите, например, за пенсии? Не, всички разходи. Общо разходите, да. Ама 7% икономически ръст за година е много, ние сме шампиони. И между другото, икономическия ръст е точно заради тази финансова политика, за която говорим. На всички разходи. Разходите за заплати да бъдат над 20%. Разходите за издръжка, именно предполагам, че заради тези военни и истории и увеличаването над определен процент, фиксирането на разходите също нараства близо с 20-24%. Тоест, когато правиш един бюджет, в който има само заплати и напоследък и военни разходи, т.е. нищо добро не може да очакваш. Извинявайте, само да. Още веднъж грешния въпрос. Данъците, какво данъците за бизнеса да се вдигат? По-висок данък, печалба да се плаща или би свършил работа, ако няма ги вече тия 9%? Излезе един доклад, Драги, който това е другата. А то с сивото, за какво са го викнали тук? Той само седи, нищо не казва. Тема, която се правим, че не виждаме. Той, между другото, е много свързан с бюджета, защото той е свързан как ние виждаме Европа, че си променя конкурентоспособността. И нали не си го представяте, че ние ставаме по-конкурентоспособни, като дигаме данъците в Европа, за да харчим за социални разходи. А ДДС ли кое? Не, вдигането на данъците. Не, то е проблема да дигнете всичките данъци. Какво го прекъснаха, опита се да се включи в разговора, чуме, че му се скараха и не му дадоха. Вашия прочит на дупката от 18 милиарда. За вдигането на данъците, това винаги трябва да е най-крайната мярка, към която стига, ако всичко останало е изчерпано като опции. Но ние дори не сме започнали основните опции да изчерпваме, поне нашите политици. Да ги изборим? Какво според вас това, което се каза, това, което вече беше казано от колегите. Двама мъже и половина. Решение на разходите. Там са големите проблеми и то тази пресконференция, която даде служебния министър на финансите, тя точно това ни показа. Големия проблем не е толкова, че имаме при приходите твърде слаб растеж. Всъщност продължаваме да имаме сравнително добър растеж при приходите. Целият проблем е, че просто имаме огромен. Георги Вулджев се казва, ако на някой му трябва, защото знам, че не се вижда. Георги Вулджев се казва, господина. Абсурден ръст при разходите. И ние наистина през годините тези колеги, които сме тук в студиото, сме предупреждавали преди, още сигурно преди 3 години сме оказали за първи път, значи тези разходи, които сега се задават, залагат за до година, са твърде високи, защото това, което се случи последните 3 години, започна още 21-а година, е, че се завишиха страшно много дългосрочните текущи разходи, същевременно начина, по който се покриваше дефицита, който резултира от това огромно увеличение, е, че се вземаха еднократни приходни мерки. Сега, това ли ще е съберем 100% дивиденд от държавните предприятия, там нещо друго от капиталната програма ще съкратим, но тя капиталната програма в един момент стига такива нива, че ти не можеш повече да режеш от нея, дефицитът е толкова голям, че самата тя не ти стига колкото и да урежеш от нея, за да покриеш всичко. А каква ли е разликата? Именно, да. За такива разлики. Понеже вчера с колеги си припомнахме, че и преди са ни плашили с бюджет с 6-7% дефицит, помните. Това казвате, че е разликата. Тези заложени разходи много в повече и тази пропаст, която вече се... Да, въпрос е, ще влезем ли в еврозоната или няма да влезем? Аз се си мисля, че би трябвало да влезем. И дори да има някаква малка такава разлика, би трябвало да ни пусне. Защото на практика ние отговаряме предостатъчно на всичките условия. А плюсовете ни да влезем в еврозоната са толкова много. И големият шак е, че ако имахме самата финансова програма, не е проблем. Проблемът е непоследователността на финансовата политика на България. Ако имахме
Ако имаше кой последователно да води тази финансова политика, нямаше да имаме никакъв проблем. Проблема е, че нямаме кой да водим дисциплинирана, последователна финансова политика. Тоест сега проблема е реален, така ли? Знаете ли, ако ми позволите да реагирам, онова, което каза служебният министър тогава преди една година и половина някъде. Русица Велкова. Изобщо не беше плашене. Това беше реалната сметка, точно толкова реална сметка, колкото в момента. Както и сега, да. Не знам защо се опитвате да внушавате, че тогава някой се е бил политически измислил. Не се опитвам да внушавам, просто след това видяхме, бюджет с друг дефицит. Да, защото тя беше предложила едни мерки, които трябваше политически да се вземат. Внушения не права, господин Дашев, благодаря. Не, в смисъл, извинявам те. Да. Как се натегна, Мира, много тегава. Нейното студио, нейните правила, плешив. Легай да спиш, чичко. Се опитвам да внушавам, просто след това видяхме, бюджет с друг дефицит. Тя беше предложила едни мерки, които трябваше политически да се вземат. Внушения не права, господин Дашев, благодаря ви. В смисъл, извинявам те. Да, благодаря. Направо го съсипа. Съсипа го. Тя беше предложила и мерките и беше казала при това законодателство... Извинявам те. Какъв дефицит. Ако се предприемат и тези мерки, той ще бъде намален. И те предприеха такива мерки. Над 90% от това, което те предложи, беше направено. Същото е и в момента, само че този служебен министър не предлагаме. Чуйте каква статия има пред мен. В специално писмо до финансовия министър от Националното сдружение на общините настояват трансферите и субсидиите от централния бюджет по общинските да се увеличат до година с 1,73 милиарда и да достигнат 9,8 милиарда. Например, кметовете искат 18% по-висока субсидия за делегирани от държавата дейности за публични услуги. Нови видове субсидии искат за инвестиции в управлението на отпадъци в размер на 150 милиона. 50... Плюс се вижда и прогнозира, като има промяна, ото отпадат залозите. Не, като цяло, интегрирането ни към еврозоната ще бъде много хубаво. Първо, би трябвало цените да не поскъпнат или ако има някакво поскъпване да бъде малко, но ние виждаме, че когато има инфлация, икономиката и сега го виждаме много добре. За пръв път в нашите съзнателни животи ние ставаме жертва на инфлация и икономически скок след инфлацията. Така че инфлацията сама по себе си е много неприятна в краткосрочен план, защото изведнъж обедняваш, обаче изведнъж, когато икономиката навакса, виждаш, че си по-близо до другите и си така, значи наистина икономиката навакса инфлацията. А така че, дори да има някаква минимална инфлация, която ще е в рамките на 4% на годишна база заради смяната на валутата, заради превалутирането, икономиката ще го навакса и ако имаме една година инфлация 4% и за сметка на това една година икономически ръст от 10% или още две години икономически ръст от по 7%. Човек, това е много, бе! Много! Мечтай си за еврозона, докато ПП и Радев са във властта. Радев не е проблем, Радев не е част от властта. Не го бъркайте това нещо. Радев не е част от властта, а ПП много добре знаят какво правят. Просто никой не ги оставя да си свършат работата. И това е голям проблем. Това е проблема. Венецуела след инфлацията всички стават милиардери в долар. Не, няма как. Добре, какво става с старата валута, ако се смени? Излиза от обращение. Това означава, че ти като ми дадеш 5 лева, ще ти кажа, не, нищо не мога да си купа с тези 5 лева, защото вече сме съгласни, че тия 5 лева не струват нищо. Обаче, ако ми дадеш 5 евро, ще съм да благодаря, защото всички сме съгласни, че мога да дам 5 евро за нещо за домати. И доматаджията ще ги вземе тези 5 евро, защото мога да си вземе за 5 евро чистачки. И бензинджията ще си получи заплатата и ще даде 5 евро за събове на пресли, за да може пресли даде 5 евро за домати. Старата валута излиза от обращение. Тоест, ти отиваш в банката, предаваш си валутата, ако имаш някакъв кеш, отиваш, банковите ти сметки се превалутират автоматично по записания в конституцията обменен курс от 1.956 и готово. Не е нищо страшно. Е, точно си говорихме това с Фики за деноминацията. Тогава беше същата работа. Аз деноминацията си спомням много добре. Имаше 1000 лева, махнаха се 3 нули и Иван Рилски. Елементарно. Домати, чистачки, събове, домати. Милиона за планово кадастрално осигуряване. Виждаме една надпревара, засипано е министерството от искания на общините за повече пари. Това е големият проблем по линия на оформянето на бюджетната политика, че когато започнеш да удовлетворяваш исканията на определени субекти. Курса не беше ли 1.955, не 1.956. То е 1.95589 нещо. 1.95578. 955
8.3 и се закръгля на 1.956 или на 1.96, но на практика 1.956. Що се е променило? Що е скочило еврото, бе? Ма то са е скочило еврото, бе, това е. Забогатявай! А, неминуемо трябва да очакваш и останалите да поискат също. А, виждаме, че идеята, свързана с това да се направят програми, свързани с общините и управлявани от общините, беше свързано с идеята, че на децентрализирано ниво ще има по-добра ефективност и ефикасност. В луч, те не го разбират това нещо. Разбираш ли, те не могат да разберат, и ти гарантирам, между другото, че аз не го разбирам това нещо съвсем, защото знам, че не го разбирам. В какво се изразява руското и в какво се изразява американското влияние върху Българията? Защото и Русия е в българската мафия. И Америка е в българската мафия. А, не е по-скъпо, а по-скоро, ако наистина има ефективност, това е добър подход за децентрализация и за делегиране на определени дейности, които са локални, и със сигурност местната власт ще може да алокира много по-добре казусите. Но мен ми се иска наистина да отговоря на въпроса, свързан с данъци, защото той е ключов. Виждаме, че от година и половина някъде има сериозен натиск не само по линия на отпадането на някои изключения в ДДС. 9%. Да, но и свързани с подоходното облагане, така наречения плосък данък, който да бъде пречупен и да стане прогресивен в частта по-високо данъчно облагане за по-високите подоходни. Това е умно решение ли бе? Не, в момента? Това е, това е абсолютно. С тази сива икономика е самоубийство. Самоубийство. И ще се крият доходи. Изключително деструктивно ще е за България. Също се коментира и корпоративния данък, колко бил нисък и така нататък. А всъщност общата данъчна тежест в България над 30%. За бизнеса изобщо не е малка. Като се включат и осигуровките, които са квази данъци, виждаме, че горе-долу сме на средно равнище. А ние трябва да натрупваме капиталова база, трябва да привличаме чуждестранни инвестиции, така че в една ситуация ние наистина адски много раздуваме разходите и в същия момент започваме да мислиме как да увеличаваме данъците, за да компенсираме това. Ама то като има толкова много социална политика и толкова много социални програми, тези социални програми трябва да се плащат някак. Няма как. Нека да бъдем обективни. Наваксаме приходите, което обаче ще бъде... Руснаците ги няма никакви след падането на комунизма ли? Това искам да го обясниш на варненците. Искам да го обясниш тук на цяла България. Искам да го обясниш на нашите сабскрайбери, които са агенти на Държавна сигурност. Искам да го обясниш това нещо на улица Латинка. Искам да... Много неща имаш да обясняваш, ако смяташ, че няма руско влияние в България след падането на комунизма. Да върви натам. Обаче, ако пипането на данъците е последната възможност, ако е ясно, че трябва да се реже, кой и как очаквате да го направи, като ние сме в постоянна предизборна кампания и непрекъснато партиите, политиците имат интерес да подават захарче, а не хапче. Принцип, даже това не е най-големия проблем. Проблемът е в самите политически субекти, в самите политици, които виждаме. Те си гасат тока в Народното събрание. Абсолютно безумие в Народното събрание това, което се случва. Ние очакваме, че се говори за економика, за добавена стойност, за развитие на индустрията, за привличане на чуждестранни инвестиции. Добре, познавайки цялата картина, няма как според да вас, кое е най-реално да се случи? Явно ще трябва да се отрежат разходи. Аз това разбирам от целия разговор до тук. Въпросът е кое ще бъде възможно, обществено приемливо, точно в този турбулентен политически период. Според вас, кое е най-вероятното да се случи като изход от ситуацията, така че да се намали този 18 милиарден дефицит. Какво ще се случи? Най-вероятното е пак да се опитат чрез капиталовата програма, това, което правят всяка година, така. Там да дойде основната част от компенсаторните мерки. То решава ли проблема в голяма степен или не? Ами, теоретично може, но ние имаме огромен проблем с липсата на инвестиции. Ние ако погледнем какво... Липсата на инвестиции идва от корупцията. Случва с дела на инвестициите в БВП през последните няколко години, той върви само надолу. И ние изоставаме страшно много спрямо не само дори Източна Европа, но и цялата останала част от Европа от гледна точка на инвестиции. На практика държавата е почнала да канибализира капитала на България с тези мерки. Господин Дацов, какво ще се случи според вашата прогноза, включвайки и политическия фактор? Значи ще пооберат малко в приходната част облекченията, които са дадени.
Аз мисля, че няма да посмеят да вдигнат данъците, защото според мен много повече ще загубят политиците, ако кажат, че ще вдигнат данъците, отколкото ако кажат, че ще похарчат по-малко пари. Не като рейтинг, а като криене, като сип. Не, като рейтинг. Защото опитайте се в предизборна кампания да кажете на някой, че ще вдигнете данъците. Абсурд! Храчки в лицето. Реагира много по-остро, отколкото да ми кажат, например, че на някой ще вдигнат заплатата по-малко, тъй като индиректно не ме касае. Може да вдигнат избирателната активност, обаче, защото да, си има реакция. Тоест, може да има доста силна реакция. И всъщност ние трябва да кажем на хората, че ако тази политика продължава от последните 3 години, и също така, че всички тези, които са гласували тези бюджети, са виновни, ще има вдигане на данъците на хората. И трябва да е ясно. И както трябва да питат как политиците виждат в тази предизборна установка бъдещето на България и ходовете, които ще направят, ще трябва да питат дали има, ще предвиждат вдигане на данъци. И ако не предвиждат вдигане на данъци, как ще го направят? Как? Както в момента как? Вие задавате тези въпроси. Реално, вместо да дигаш данъците, трябва да се пребориш с сивия сектор. Как се бориш с сивия сектор? Това е много добър въпрос. Как преборваш сивия сектор? Много ми е интересно, защо никой не пита икономистите как се бори сивия сектор. Дайте да вкараме едни пари, да изхарчим едни пари, за някой да почне да се разхожда една паджия по домовете на хората, дето се знае, че основно приходите им са в сивия сектор и да видим дали няма да намери, а? Що отбуташ твоите хора в сивия сектор? Ма ти нямаш твои хора в сивия сектор, бе, човек! Никой няма сивия сектор. Сивия сектор е най-хубавото нещо в България. Денката, ако ти не си плащаш осигуровките си, гадно прасе, махи се от тук. Остава, ако не може да ми на данъци, какво е? Хората, които работят в сивия сектор, са крадци. Крадци. Казвате капиталовите. Аз мисля, че не знам дали са точно 18. От бюджета не се краде. Политиците не крадат от бюджета. Не работи така държавата. От други неща се краде. Милиарда, както вие ги казвате. Тази сметка 6 плюс 11 нови. Не знам дали е коректно, защото четох това, което каза финансовия министър. По-скоро тя казва, че има 11 милиарда дефицит. Нали, моето тълкуване е такова. Не съм много сигурен, но това не е чак толкова. Да, до 17, 18. По-малко 11. Аз имаме вече 6. Има 6, 11 са нови делтата. Да. При всички положения не е нормално да се вдига мода сивия сектор да не го барат. Опитвам се да се сетя колко беше мод, когато започнах да се осигурявам на мод. Не се лъжа, беше 2750 лева максималния осигурителен доход, когато започнах да се осигурявам. Значи това беше 2016 година. 2600, точно така. 2600, а 2017 беше 2750, нали? Точно така, максимално сигурен. Да, значи 2600 и 2750. Сега около 37. В момента не знам колко е. 3400. Това е последното увеличение, което бе въведено през предходни години. С натрупване тогава около 17 при брутен вътрешен... Не съм сигурен, че ще излезе точно. 1300 евро 2016 са 1669, като сметнеш инфлацията. Не е толкова нова инфлация от 2016 до сега. 215-220 милиарда горе-долу отива към 8% дефицит. Но тук имаме и генерален проблем, свързан с това, че както господин Дацов сподели... Има достатъчно пари в България, моите 5-600 лева няма да направят разлика. О, ти колко си тъп, Денката! Ти какво леке си? Виждаме, че само ние сякаш седиме замръзнали. Окей, политическа криза, факт. Но виждаме румънци, виждаме гърци, виждаме сърби. Какво правят, как привличат инвеститори. Так. Дали тези проекти ще се случат е друг въпрос. Но има проактивност и има отваряне на вратата за инвестиции. При нас само активността ли липсва, куца, или като среда за бизнес, като нестабилност обща, значи, българския бизнес, липсата на трайни правителства? Българския бизнес показа доста сериозна устойчивост, между другото. И брутална устойчивост и огромна компетентност показва българския бизнес. Обаче българския бизнес не може да го прави това нещо, докато се опитва да балансира между натиск от изпълнителната власт, натиск от законодателната власт
и абсолютна неспособност на изпълнителната власт да си върши работата. От COVID-кризата до сега виждаме, че в една безумна политическа ситуация все пак бизнесът работи. Въпреки всичко. Въпреки всичко. Въпреки всичко. Ти на максимума ли се осигуряваш? Току-що казах, че се осигурявам на максимум от 2016 година. От 2016-та. Се осигурявам на максимума. Трябва да се, да се отчита, но наистина, но наистина политическата визия, държавническата визия за това да се правят публично-частни партньорства с международни участия, да има стратегически план. А ти, щом удържаш 500 лева от държавата, значи правиш по 5000 лева на месец и не си плащаш данъците. Аз обаче не виждам полза от тази система. Знаеш ли, по принцип смятам, че демографската криза е много голям проблем. В България обаче такива лекета като тебе, според мен, трябва да се разкарат от държавата. Такива прости прасета, които не могат да разберат защо трябва да си плащат данъците и защо трябва да си плащат осигуровките, наистина дано да успееш да скатаеш достатъчно пари в сивия сектор, за да може някой ден, като не се пенсионираш, да имаш спокойни старини. Който не зависи от кой е министър на еди кое си министерство. Ако това не се промени, със сигурност ние ще затъваме все повече и повече и дори страните около нас ще може се развиват конкретика много по-сериозно. В тези сравнения с Румъния и в Гърция, ако можем да ги нагледим. Буквално хората, които работят в сивия сектор, крадат от децата, крадат от пенсионерите, крадат от социално слабите. Хората, които не се осигуряват, ощетяват тези хора. Тези пари така или иначе не завършват където трябва. Денка, ти си зверски тъпо парче, Денка. Защото тези пари не се крадат, тия пари няма как да се откраднат. Така че тези пари отиват точно където трябва да отидат. А мислиш ли, че ако можеше да се краде от държавния бюджет, щеше да се краде от много по-сложни места, като примерно пътна инфраструктура. Много тъп човек с много селско мислене. Ясно. Това, което говорих за липсата на практика на инвестиции, е свързано с това, защото аз тези сравнения ги гледам основно с съседни държави, които последните години се развиват по-бързо от нас. И не само, че успяват да привличат външни инвеститори, но и на вътрешно ниво средата е много по-добра. И ключовата разлика там е в нивото на политическата култура и въобще как функционира нашата политическа система последните няколко години в сравнение с тяхната. И особено посланията, които се дават от политиците, то впрочем е много лошо, че ние, нали, тук си говорим как в предизборната програма не може да очаква. Много мраза хора, които са крадци и са нагли и се хвалят с това, че не си плащат осигуровките. Много грозно нещо е това. Мисли се за тарикат. Пълен тапанар. Махам те от чата, не искам кръци в чата. Ще те блокна и за да не гледаш. Много мраза кръци, човек. Много мраза. Но от никой да се държи фискално отговорно и да планира дългосрочно икономическото развитие на държавата. Да, рози и цвете и да скрие решението на проблемите. Това, ако няма нито една такава партия, нали, това ни показва, че тотално се е сринала тук политическата култура в тази държава. Това ли е и според аз опитвам да дам един пример от механиката. Може би ли лесно се разбирам. Ние сме в ситуация, при който двигателя, образно казано, работи на 100%. Той се получава едно такова виене в него, за да е популярно. И КПД-то отива ли? То отива на никъде КПД-то, защото когато работиш прекалено много вече и няма полза от това нещо, то пада КПД-то. А всъщото... Коефициент на полезно действие, това между другото. Време разходите са големи. Нормално е, когато системата функционира на едни 70% от капацитета на едно нещо. Защото в момента това, което се случва, нали, насякъде има отражение. Например, за да съберат приходите, данъчните са мобилизирани. Само че като са мобилизирани, в основната си част това, което се случва, те тормозат всичко, което е на светло, за да съберат тези приходи. Тоест, включително си измислят и глоби, за да могат да ги съберат. Тоест, получава се така, че администрацията е под пара заради това, че грешни политически решения, което дава отражение на самата бизнес среда. Огромните проблеми, които ние говорим, са и с бизнес средата в България. И толкова тормозващи, които работят на светло и те ще отидат в Румъния. И за това става въпрос. Да, именно. Тоест, всичките тези неща не е въпроса само за едни цифрички и за нищо не говориш на повечето от хората дефицит. Защото те се чудят, нали, ние какво говорим за дефицита. А дефицита за това, че съществува, има отражение върху реалния живот на хората, защото тя системата е като скачени съдове. Да. Добре, тоест... няма ли нищо положително като в този разговор? Аз опитах да вмъкна. Икономическия ръст е положителен, ама. Трябва наистина държавата да се мобилизира и да унищожи поне
една смислена част от сивия сектор. Защото ташаката е, че държавата е съвсем наясно кои са хората, които са масово сивия сектор. И не прави нищо по въпроси. Това е много лошо. Се да вмъкна малко. Извинявай, само да довърша. Имам проблем, че големия проблем е, че ние говорим за заплати, за пенсии. Какво говорим, че се създава с този бюджет? Всъщност, бюджетната политика има програми и цели, които трябва да осъществи. Бюджета предоставя услуги на хората. Той не прави харчове. Цялото разсъждение, вижда огромният проблем, който продължава, включително на финансовия министър, и за мен това също пък е неприемливо, той продължава... Ако от сивия сектор се изперат адекватно парите и се платят данъци върху тях, проблемът е, че ти, за да изпереш едни пари, ти струва много повече от 10%. Тоест, за това плоският данък в България е такъв какъвто е, за да е много по-евтино да си платиш данъка, отколкото да си изпереш парите. Да се дава в количество. Нали, едни заплати, едни пенсии, да дадем едни разходи за военните. Каква е логиката? Това, когато политически, когато има такова решение, какви са програмите всъщност? Какви програми те изпълняват? Какво искат да постигнат? Ако мога да продължа... Плана за възстановяване, ние за тия пари не говорихме, защото са отписани ли? Които трябваше да дойдат. Нали 6 милиарда сме спестили от това, че не че от спряха тока? От които щедро се отказахме. Къде са тия 6 милиарда? От които щедро се отказахме и спряхме тока на парламента. Ние получихме, мисля, че 22-а първия транш. Да. И все още чакаме втория транш. Както и министър Петкова сподели, това са много важни средства, които обаче се вижда, че много трудно могат да бъдат, да бъдат спечелени. Виждаме, че този план е от коя година? От 2020-2021. Да. Нали, буквално е несериозно. И това показва, това е отражение на безсилието на българските политици. За втория транш, нали, знаете, все още има висящи... Казали се, че вече няма да ни чакат. Вчера има среща, нали, комюнике, среща с джентилиани. Няма да. Нямаме повече време. Между другото, трябва да изготвим финансова рамка за следващите 4 години. 2025-2028. Кой ще я изготвя? Как ще се изготви при положение, че... Най-кой клет служебен министър, къде го сърби левото мадо за тази финансова рамка? Кой? Министъра изнесе такива данни. Какво пък ще се случи с присъединяването ни към еврозоната? Всички политически партии казват, да, това е изключително важно, и в същия момент виждаме какво точно правят на практика. Пикат срещу вятъра. Плодите първа предстои, както казвам. Мато от политическата криза е основният виновник за всичко това. Аз ви казвам, последователната политика. България винаги е имала много добра и много последователна финансова политика. Освен сега, където имаме добра финансова политика, но нямаме никаква последователност в нея, защото нямаме редовно правителство, което да върши работа. Което е много... Пресконференцията на финансовата министърка беше по повод на така наречен стратегически бюджетен план. А то е огромен въпрос, защото това е ново законодателство и е нов начин на синхронизиране на политиките в Европейския съюз. И ние там сме просто... Ние видяхме, че вече дори служебният кабинет го е страх да прави каквито и да било предложения, защото миналия път, когато служебният кабинет направи някакви предложения, като от гледна точка на фискално планиране, той беше изяден с парцалите и от политиците, и от медиите, нали, са кън какви са тия неща. И сега сме в една такава ситуация, в която вече няма никой, който на държавно ниво да има волята, дори да разсъждава сериозно в тези. Да, ще видим и този бюджет за следващата година, кой също ще го и преправя в парламента, и дали това няма да се случва пак в предизборна среда, което едва ли е добро начало. Благодарим ви, Владимир Сиркаров, Любомир Дацов, Георги Вълджев, благодарим ви, че бяхте наши гости. Хубав ден. И на вас. Само ако имаш стабилен политически гръб, можеш да изсветляваш сивия сектор. Ема. Извинявай, ако регулаторите нямат сериозен политически гръб, при положение, че те са част от... Те са механизъм на държавата, те са инструмент на държавата, тия регулатори. Затова имаш инспекция по труда, затова имаш комисия за финансов надзор, затова имаш комисия против корупцията, затова имаш Национална агенция за приходите, затова имаш комисия за отнемане на незаконно придобитото имущество, КОМПИ. Имаш всички тия регулатори. Това са ръцете на държавата, с които държавата трябва да пребори това нещо. Регулаторите са ръцете на тия, които са ги назначили. Именно, което е проблем, защото регулаторите са недемократични, а имат супер много власт. Това е голямата драма, че Висшия съдебен съвет, цялата съдебна власт като цяло,
регулаторите и службите, които са структури, които имат реална власт в държавата, върху държавните дела, не са демократични структури. Това е едно от нещата, които ПП искаха да променят и заради които всъщност умре с глобката. Да, основата на антикорупционната реформа е това.